Предполагам, ти си брат на дядо. Де си? Да, никой не ми е говорил за теб. Вкарахме се. Аз разбрах, че си бил информатор на тайната полиция. Нищо не ми обягва. Все още се наслаждавам малко да наблюдавам птиците. I'm a detective at the local police department. You recognize this girl? Аз го познавам. Защо не мога да си го представя да отвлича или да убива някого? So nobody's catching your eye? I can say that. You are very much catching my eye. Животът ме научи, че хората, които вършат най-отчаяните неща, обикновено изглеждат много нормално. Защото всяко престъпление има нужда от алиби. Don't you always tell me the truth? Oh God, no. I don't have the courage for that. Could it sure be that bad? Стоян го мисля за убийца. Изобщо не одобрявам факта, че се опитваш да се намесиш в личния ми живот. Дори ти не си честен с мен. За кое? Магиосникът. Това не е вярно. За голямо съжаление, в нашата мила страна слуховете са много по-силни от факти. Ти си много арогантен да забравиш лицето на човека, чието живот унищожи. Все още дишаш, така че ние не сме си свършили работата толкова добре. He was brutally murdered. Какво направи? Става въпрос за това, което не е направило. Силата защитава властта, а другите плащат цената.